Послание към Филипяните, 3 глава, 7 стих. Но това, което беше за мен е придобивка, сметах го като загуба заради Христос. А освен това, всичко смятам като загуба заради това превъзходно нещо, познаването на моя Господ Исус Христос. Представяш ли си да имаш всичко на този свят, да си постигнал толкова много неща, но да не знаеш кой е твой Спасител? Не искам да съм този човек. Не искам да правя неща, да постигам неща в живота. Но в края на краищата да не зная кой е този, който даде всичко за мене. Този, който даде живота си, който умря на кръста, за да ме спаси. Той заслужава. Ако търсиш истината, ще намериш. Аз се намерих в тази книга. Намерих я в търсенето на моята идентичност. Нищо не ми даде тази идентичност. Нищо не ми даде това чувство за стойност. Приятели, красиви неща, хубави дрехи, работа, красота. В момента съм така. Нито съм гримирана, нито съм си изправила косата, нито нищо. Не се харесвам. Истината е, че мога да се харесвам повече, мога да променя как изглеждам отвън. Но даже това не ми дава тази идентичност. Просто сякаш нищо не е достатъчно. Нищо не допълва тази дупка, която човек има вътре в него. Ние сме създадени, за да познаваме нашия Създател. И има различни видове религии в този свят. Аз не знам за всички тях. Но знам едно. Само Исус Христос беше Бог. Само Исус Христос е Бог. Бог в плът, който слезе на тази земя като човек и умря за нас. Никой друг не бе направил това нещо. Ето, това е истинската любов. Другите религии казват: направи, бъди достатъчен, изпълвай закона. Изпълнявай закона. Ние не можем да изпълним закона. Колкото да се опитваме, винаги ще грешим. Не сме достатъчни. Но тази книга казва: няма нужда да си достатъчен, защото аз съм достатъчен. Исус Христос е достатъчен, за да плати всяка една грешка, да плати всеки един грях, който ти направи, и да го забрави, и да бъде изчистен. Ти можеш да бъдеш изчистен, можеш да бъдеш ново създание, да станеш нов човек и да живееш за Него. И няма нито една по-голяма привилегия от това нещо. Насърчавам те да даде шанс, защото си струва.